2013 година. Биткоин е фалшиви интернет пари. 2021 година. Биткоина може да дестабилизира нации. Това е Хилари Клинтон. 2013 биткоин е едни фалшиви интернет пари. 2021, 8 години по-късно, биткоина може да дестабилизира нации. Много, много пъти извървяхме. Много. Отново, това не е Litecoin. Това не е Dogecoin. Това не е Shiba Inu. Това не е EGLD. Това не е Polkadot. Не е и Ethereum. Много е важно да се разбере. Но е трудно. Хилари Клинтон се страхува от биткоин, защото има шанс да подрони авторитета на долара като World Reserve Currency. Великите лидери не се страхуват от бъдещето. Америка може много да спечели за своето бъдеще, ако с отворени обятия приветства биткоин като hard money, като пари, на които можеш да имаш доверие, които могат да стабилизират щатския долар и да се възстанови всичката тая, как да кажа, разруха върху щатския долар, която е започнала през 1971 година. Това е мнението на Синтия Умис. Това е във връзка след този клип. And then one more area that I hope nation states start paying greater attention to is the rise of cryptocurrency. Още една зона, в която бих искал от лидерите на държавите да следят внимателно е появата на криптовалутите. И това отново е Хилари Клинтон. Because what looks like a very interesting and somewhat exotic effort to literally mine new coins. И въпреки, че това нещо, което излика нещо ново и екзотично и забавно от рода на купаеш там криптовалутки. In order to trade with them, и после си търгуваш там с интернет жетончета и така, да е винко щани. Has the potential for undermining currencies for... Има потенциала да подрони авторитета на истинските валути, на истинските държави. For undermining the role of the dollar as... Има шанс да подрони авторитета на долара като глобална световна такава резервна валута. The reserve currency for destabilizing nations, perhaps starting with small ones. Да дестабилизира нации, може би започвайки от малки, в момента говори за Елсалвадор. But going... Ще ги дестабилизира, разбираш. Ще много добре са били под режима на долара. Much larger. So when we think about this new environment in which we find ourselves that we've been discussing for the last some minutes, we can't just think about nation states. And then one... И така. Общо, това, което ще кажа, накрая, това, което имаше пред качели, е на тема глобализъм. Трябва повече да мислим на глобално ниво и всички заедно да действаме в тандем против криптовалутите. Щатска централна банка принтира 40% от всичките долари в циркулация. Разбирате ли? Имаме и толкова пари, почти ги удвояваме за по-малко от 2 години. В време на пандемия, във време на криза, във време на масово затваряне на малки бизнеси. Което какво означава? Че икономиката не е цветуща, че нямаме бум, че нямаме огромно развитие, че нямаме всяко куто и сакато му вървира бизнеса, работа и така нататък. Във време на голяма безработица в щатите. И не само. В същото време те почти удвоиха парите в циркулация. И след това каза, да, криптото, то е виновно за дестабилизирането на нациите. Ако утре щатите стигнат официална инфлация 10%, 12%, 15%, нито един от тия некадърници няма да кажат, ние взехме грешните решения. Никой няма да си признае, никой няма да поеме отговорност. Това, което ще стане, е, че ще кажат, това стана заради биткоина. Всички хора, които притежават криптовалути, са виновни, а не управниците. А не Джером Пол.